Какво е зу? Обича. Зу. Зо. Парк. Обичам да ходим по тях в зоопарка. Помните ли песента за черната котка? Тя била много смешна, защото имала малки ушички и голям черен тумбак. Стендъп! Хайде сега да изпеем тази песен, че после ще ви водя на разходка. Научки, но разбира се. Не гледайте така изпитателно. My black cat. 3, 4. My black cat is very funny. She's got small ears and a big black tummy. My black cat is very funny. She's got small ears and a big black tummy. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, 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 meow. Thank you. Искате ли сега да ходим на разходка? Да! На детската площадка. Да! Стендъп. Мейка се. Добре. Гледаш. Направихме ли хубаво кръгче, да има място за стендъпа? Пускаме ръцете и да се полюлеем. Как беше лъка? Свинг. Свинг. Swing, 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 swing. Едната за леко. Обадно се ли едната? Хайде, че ние ще ходим на парзалка с 5 стъпала. Готови ли сте? Да. 1, 2, 3, 4, 5. Ready, 5, go. А на голяма парзалка искате ли? Да. С 10 стъпала. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ready, go. На въртележката ще качим. Ако искаш, ако не искаш, цял вечер. Аз красиво. Не. Тук са майките, не можем така да. С десния крак. Round, about. Round, about. Round, about, round, about, round, about.